Здравейте, приятели! Ето, че отново сме заедно и днеска, както ви обещах, ще ви разкажа как закупих втория си апартамент. Но преди това искам да ви благодаря за това, че гледате и че, както ви помолих да лайкнете видеото и предния път, има файда, приятели, за да ме подпомогне платформата. Наистина се оказа, аз понеже много не разбирам, че платформата лансира видеа, които са лайквани. Така че благодаря ви, ако отново ме лайкнете. И така, приятели, да продължим. Какво се случи след като аз продадах боксонерата, взех си паричките и те пак не ми стигаха за нов апартамент. Тоест, аз съм целих поне гарсонера да купя, защото цените в тъмните времена на 90-те години продължаваха да растат, макар и с бавни темпове, и човек се оказваше в един догон, където просто се случваше, че нямаш ли много пари, нямаше как да купиш жилище. И аз се наложи да поискам заем от един мой роднина, който се съгласи, човека имаше тая възможност и ми услужи с определена сума. Не беше много, но не беше и малко. Като се разбрахме, нали, там да му ги върна до колко месеца, аз предполагах пак, че ще работя и евентуално да взимам наем от апартамента. Защото сега няма да се лъжа, млад човек ергенчи, не бях женен и си казвах, ще взимам наем от апартамента, аз като работя и там за колко време да мога да върна парите на човека. И така и стана, приятели. Аз въобще не губех време. Започнах да търся апартамент веднага и да ви кажа честно, пак работата удари на камък. То тогава сайтови такива нямаше нищо. Имаше вестници и отделно, нали, имаше фирми, като вървиш по пътя, ако видиш пише недвижими имоти, спираш, влизаш, питаш, ако има нещо. По този начин се купуваха тогава жилищата. И пак нямаше много частни обяви. Имаше обаче много малко и те веднага изчезваха по някакъв начин. Фирмите явно ги взимаха и ги почваха да ги предлагат от тяхно име и въобще нямаше как аз да избегна пак посредника и да спестя някой лев. По огледи ходих тука, таме, цени различни, тос намаля, оня ни намаля, гробници, всякакви, приятели. Ужас беше. Основно панелно строителство. Те тогава почнаха вече да се строят сгради, ама и там много хора изгоряха, както и да е за тази отделна тема. Няма да говорим, приятели. Въпросът беше, че аз в крайна сметка попаднах на една хубава обява нова, защото аз купувам всеки ден вестник. Чета. Очите ми и така бяха станали. Викам, ще дигнат цените пак ще стане тъй, няма да ми стигнат парите. И по най-бързия начин, който е най-лошо, когато човек е притиснат, винаги може да вземе грешни решения. Аз и зато ги разказвам тези истории, да могат хората да извлекат някаква поука за тях, защото аз съм бил се притиснат поради някакви обстоятелства и тъй като бързо човек понякога допуща грешки. Така че има и от този клип какво да се научи, къде сбърках аз пак, какво сгреших и колко пари пак научи се пак да загубя пари, приятели. Уж мислех, уж имах опит, в края на краищата пак по други, не по моя вина, пак се набутах и пак дадах малко пари. Слава Богу, този път поне имаше защо. И излиза една обява, звъня аз телефончето, ало, един хубав глас млад, да, заповядайте в офиса. И аз пак по старата история, както я знаете, пак в офис отивам. Този път беше на уличката на Писа сам, към гарата там, знаете, във Варна. И намерих офисчето аз, отвънка една голяма лепка, охрана, еди си коя. Тогава вече се бяха появили лепките. Тези компании бяха почнали да стават застрахователни компании. Говоря за тъмните години, за времената, когато вече се узаконяваше този бизнес с охраната и един вид, нали, този офис се пази от тези коя фирма или е застрахова към нея. Нещо такова беше. Така бяха годините. Нямаше обект, който да не се пазеше, да не беше застрахован. Тъмни години, ви казвам, преди 20 колко години? Много отдавнашна работа, 90-ти години.
Средата вече беше станало, може би 96-та година беше. Нищо такова, забравял съм вече, приятеля. Оп! Две жени, една млада, една стара. Да, няма проблеми. Апартаментът е хубав, каза, аз ходих, видях го, ще ви хареса. Да отидем да го видим. И аз веднага викам, какво да правя? Цената първо питам аз, колко? Тя каза толкова с пари. Викам, хубаво, аз парите бях на ръба. Викам, добре, снимки няма нищо, трябва да го видиш. Отидохме, видяхме апартамента, приятели, и живеят хората. Една баба, едно момиче и детенци имаше. И жената каза, не се притеснявай, нали, те хора ще купуват къща. И зато и тъй дават апартамента, мъжа бил пампурджия и го нямало. И тук живеят, каза сега, като се дойде мъжа, ще се прехвърлят, нали, ще купуват къща. Ама за сега тук живеят. И аз викам, хубаво, аз като го купя, нали, малко по-бавно ще стане, каза сделката, ще чакам да се върне мъжа и да могат да се изнесат. И аз викам, хубаво, няма страшно къде, ти ще го купиш, каза жилището, не се притесняй. И аз викам, добре, обаче гледам пък старо, от суца нищо не е пипано. Метална врата имаше. Тя каза, ето виж, има врата метална, банята бойлер, парно имаше апартамента, обаче топла вода тук нямаше. И показа, нали, бойлер, но и лята мивка, видях аз терасата гробница. Става просто, то с апартамент вече, деца живее, приятели. Гробница, горе един наювкам, тук и ни чакълчета камъчета, викам, бри, пак имам към да прави ремонт. Ама нямаше на къде. И обзаведен беше, тъй стар обзаведен, ама имаше мебелето и оно, нали, живееха хората вътре. И аз сега викам, добре, ще си помисля аз. И заминах, значи хубав етаж, среден, южно изложение, нали, имаше и екстра големи. Просто и само ще разширена гарсонира. Кухнята не беше малка, не беше като стаичка. Хубава стаята и към бе, тук добре. Става за живеене вече, аз той такива планови се правя. Обадих се аз на майка. Добре, каза, да го видим. Няма как. Без оглед пак няма да стане, аз не ще да рискувам пак сам. Дойдохме с майка, аз порузване на фирмата, викам да не мина през такова да стане нещо, защото тя каза, аз съм им взела на хората нотариалния акт. Тоест, тя, не знам по какъв начин е ставало тогава, взима оригинален нотариален акт. Тя ми го показа даже. Пишеше гарсонера. И за да лапне апартамента, да го шикне, тя да не го предлага чужди фирми, явно тогава такъв номер е имало. Защо са и дали нотариалния акт оригинал, не знам, приятел. Както и да е, каза тя, идете виж чуга, аз няма да идвам. Няма смисъл. Не може да миниш през така да ги заобиколиш фирмата. Абсурд! И видяхме го с майка пак имаш какво да се прави, ама поне каза майка, виж, южно изложение е този път, 2 стаи, нали, така, хубав е апартамента и най-важното каза, че може да го купим. Имаме точно парите, точно. При към да се не види, той такси, нали, на нотариуса, плаща държавна такса. Викам, майко, после пак няма, пак трябва още някакъв заем да взим. И каза, верно, наистина. Що не се опиташ, каза, малко да го намалиш, може пък да го намалят хората. Пинскам, дай да пробвам. Звъня на тъс, дига тя в офиса, викам, видяхме в апартамента с майка ми, че го купим. Обаче не ми достигат към там толкова с 1000 ля. И тъс каза, така ли? Викам, да, нали, аз трябва да мина нотариус, трябва такова. Няма да мога да го купя. Тя каза, чакай, аз ще се опадя да питам. И трак, след 2 минути звъни, много бързо, викам, бе, колко бързо стана да пита тъс толкова. Каза, съгласни са хората на тъс цена. Бре, викам, аз ударяй ми керовото. Майка ми се радва, викам, браво. Намали ми го тя тази жена с толкова с пари
И каза, ако искаш да вземаш пак капаро 10%. Към добре. Отидах аз в банката, изтеглих 10% нали капарото, отидох, занеса го, да сказа, ето една бележка, той е каза. И сделката следващия месец да се върне мъжа и тогава аз кажа, че се обадя, цял месец прави си какво искаш. И той е. И аз се разтършувах по вестниците, гледам как вървят наемите, прави сметка вече, аз апартамент ще купя, да мога да го дам под наем, да мога да връщам заема към роднината, защото няма и так. Роднина не роднина, средното с пари. Изтъркаресах се месеца, приятели. И дойде време за сделката, нотариуса всичко такова, да стам фирмата, ключа в нея. Значи той дошъл мъжа, тя каза, те се изнесаха, апартамента е свободен, нали? Минаваме сделка и вече е твой. И на сделката дойде само младото момиче, нали? То било дарение и бабата даряла на внучката. И нищо, мина сделката нормално, платих аз парите на куп една баля пари. Тогава нямаше банково превод такива Не, сега задължително по банков път. И дадаха ми ключовете и толкова. И сега аз вече потривам доволно ръце с майка двамата да отидем да видим апартамента и отиваме. Идам бе, викам, майко, ние сбъркахме етажа. Що бе каза, нали, то си етажа. Ама викам, той имаше метална врата, нали, ключа за металната врата. Тя ми каза жената, нали, ето и екстра, имаше метална, защото няма метална врата, беше си скъпичка. Няма метална врата, да гледам, аз видам. И звъним, никой не отваря. Към да нещо да се изгреши грешка ли, какво стана? Притесних се и аз към, какво стана, купих апартамент, пък не е същия. Няма вратата. И чукам тъй, отворих, скръц, вратата се отвори в азерната. И майка гледа, гледам аз, вратата, металната, извадена. Тя била с някакви винтови, дупките стоят. Някаква такава врата е била на времето, приятели. Майко, стана ми едно топло, викам, бре, ама пак се излагах. Защото, нали, код видях, аз мисля, той ще купя. Няма такива филми. Човека си демонтирал вратата и си взел. Влязахме вътре, гледаме, абсолютно всичко голо, ама ушушкано. Да викам, нали, тъй мислех, аз тези хора ще оставят стари, не бе ли нещо друго. Викам, за ко се им къща ще купуват, нали, нови работи ще правят. Няма, братче. Голи стени и най-лошото, което беше, което аз веднага забелязах. Гледам, няма полилиите ги няма, ключови, контакти, нищо няма. Стърчат ни дупки с едни такива жички, то даже жички нямаше. Чакай, аз се обърках. Дупките само се виждаха на конзолките. Този човек да вземе да развие всичко. Контакти взел, ключови взел. И на всичкото отгоре, най-лошото, което беше, отрязал с клещите кабелите. Те кабелите те стърчат, да можеш да се вържиш контакт. Ключа и да се ползваш. Няма нищо, приятели. Оскубнато, отрязано. Лампионите горе, той полилейте гледам, нищо няма. Отрязано. Кабели, нищо не виси никъде. Всичко беше отрязано до дъно. Защо го е направил този човек той нещо, аз така и не разбрах. Банята отваря, няма го бойлера свален, всичко беше оставено така. Водата спряна, тока изключен от външния шалтер и всичко изкубнато, което можело да се вземе. Ама до дъно рязал човека. Майко, фана се за главата, майка вика, какво ще правим? Викам, не знам, майко, пак на ботвация, пак. И то няма вода, батериите развити вземате.
Ти не бяха нови, ама взел ги човек. Бре, да му се не види и аз направо не знам какво да правя. Как ще го давам под наем? Трябва наново да оборудвам, да такувам. Отделно дето вземали мебелите си, за тях бойдисано с една боя, тук с друга боя. Старо, цапано, какво било, пръскано тук, там е. Ужас, не стара. Трябваше да се бойдисва, контакти, ключови, бойлер, въобще и метална врата, защото тогава много се разбиваха апартаменти. Бяха почнали много да разбиват апартаменти, на фазерна врата не можеше да дам под наем апартамент. И попаднах в голям филм, приятели. Не правих сметка за парите, викам, бре, да му се не види какво ще прави. Извиках един роднина, техник, човека дойде, вика, да му се не види. Защо го е направил? Викам, не знам, бе. Слава Богу, къртихме малко, влязахме в бетона, изкарахме кабелите, направихме човека услуга. Контакти, ключови там, лампи закачихме, всичко направим. Нов бойлер купи. Пари. Метална врата дадах заявка да ми направи. Не мога да дам под наем иначе. Няма да взема нищо. Той горе-долу стана и като минаха 20-30 дена, един човек тогава, как се случи, бях там, тук ли сте, виждам, правите ремонт, така, чакай да дода, вика, да ти взема таксата за блока. Викам, колко, аз не живея тук, не живееш, каза, ама той има такса, ти не знаеш. Викам, знам, ама нали там, някой лев. Някой лев каза, я ще каза колко пари имаш да даваш. Ма как викам аз да давам, бе? Викам, аз от 20 дена съм тук. На апартамента, каза, има такса неплатена. Правихме горе покрива, основен ремонт, припокривахме, каза, дължиш, каза, толкова с пари. Викам, как ще дължа, викам, аз нищо не дължа, викам, ето, за този месец там за асансьора 5 лева, 2 лева, да, ти. Не, каза, момче. Тя бабата каза, не си платила, въобще се покрива. На апартамента оставата с тежест. Трябва да ги платиш. Много ли са тези пари? Не са малко, каза човека, ама ще ги събереш, ще ги платиш. Какво да направя, с къде да отида? Няма, приклещен съм. Викам, няма ги платя. Не може, закона така, трябва да ги платиш. Разбрах аз, че и там съм се набутал. Не беше голяма сумата, но трябваше да я плащам. След няколко дена аз ходих в енергото, в ВИК-то, сменям си всичко, нали, на моя партида, на такова. И хората ми казаха, на апартамента има неплатени сметки, трябва да ги платиш. Сама не викам, те не са ли си ги платили хората? Ами не, остават няколко дена, каза и ще спрем тока. И още колко пари, че за 2 месеца, за предния и за този, не беше голяма сума, пак пара. Айде, плащам аз пак, като не съм се отварял очите. Плащам. Пак то трябвало, то с документ да се направи. Ако искаш да ти оставят нещо в апартамента, се прави опис, се прави. Бойлер един брой, печка туй, онуй, всичко опис. Пред нотариус се минава с този опис и после, ако нещо липсва, вече може да го дърпаш човека. Тъй на добра дума вятър работа. Бележки, мележки, да представиш тогава, не нотариус искаше за платени такси, не, нищо. Набутах се и там, приятели, и там пари загубих. Пак бойдисвах, видервайсах, бойлер купих. Ужас. Много пари пак дада, аз и ги нямах, че майка пак ми помогна малко и разбрах, че сложна работа е било да се купуват жилища. Като не си отваряш очите, пак грешки, пак загуби на пари, пак хамология, пак труд. Обаче аз тогава направих още един фал. Ядосах се много на тази фирма и отидах да си искам част от парите. Отидах, викам, госпожо, вие ми продадахте апартамента, няма метална врата, няма той, и он вика, че аз какво да направя? Но той си ги взел, казал, не. Викам, аз на вас платих пари, нали? Вие сте длъжни се пак, тако. Не. Пътя вика и дата няма. Бре, да му се не види, аз се заинатих. Към няма да се отида, към аз. Поне металната врата ще ми върнете парите.
От мен пари вика няма вземеш. Заминай, докато не е станало лошо. И аз така малко викам, бре, към няма да се отида, бе, твърдо, така бях много ядосан. И тя каза, ще се обадя, каза на охраната да дойде, ще стане голяма бела, каза. По-добре се отива и да не става лошо. Викам, няма да се отида, викам, за вратата парите си искам. Пари ли, братче? Какво се случи после? И тя се обади. Обади се по телефона, обаче не й дигнаха. И ма гледа. И аз се гледам, тя ма гледа. Коли виката с да не е пак някакъв, ама тъй като ма гледа, не съм и заличал на някакъв. Звъни пак тя, пак заето. И аз вече разбрах, няма на къде, викам, ще стане лошо, ще додат хора, ще ме убият. И си заминах. И към хубаво, той, ядосан бях много. Заминах си, приятели, обаче час не мина и ми се звъни вкъщи. Дигам аз, един дебел глас, ти ли притесняваш, каза фирмата, бе. Ти знаеш ли ние кои сме, ние пазим тази фирма, ще дойдем, вика, тук ще се направим на нищо, вика. Какви пари си искал ти, вика? Аз съм мръзнах, ама викам, вратата металната няма, аз само за не. Ако още един път кракът ти стъпи в тази фирма, аз направо много страх ме хвана. Направо ме заплаши човека, няма да казвам, ако ми каза, не дай Боже. Ужас, ужас. В прав текст ми го каза човека. И аз замръзнах и към добре отказвам. Не търся нищо. Сега ме разбра, каза човека и трас телефона. Вечер не можах да спа хубаво. Въобще не можах да спа. Цяла вечер се въртя, страх ме фана, викам, тъс ми има телефона, имаме адреса там, всичко, нали, мина нотариус. Бре, викам, ще стане голям фал, значи, как пак се набутахме? За парите, за загубите забравих, аз викам, добре, се отървах, поне жив и здрав. И тъй, приятели, стана, дадах го под наем тогава за известно време, успях да се върна Бърча и после влязахме, тук се женаем, се оженях. И взехме да си живеем, по-малко го спретнахме, първо банята направихме и тъй по-малко, защото наведнъж не става, всичко свързано с средства, с пари, поне ще заслужаваше парите, слънчево, топло място, малко, ама хубаво е. Като си го спретнеш, като си го подредиш, добре е, става да се живи и съм си доволен. И ето се казва, и наем не плащам, пък удобно е сега, не е голямо, ама аз не лъмтя за много. Но тези грешки, които ги допуснах при купуването на апартамента, да ви кажа, и сега са си валидни, и сега е почти същото. Правиш ли пазарвът си да оставиш той долно и на добра дума, а не, приятели. Всичко са пишало, договори, предварителни договори, капара пред нотариус, няма така на... Дай ми ги парите, нати. Не. Всичко трябва да е изпипано, защото тук става полза много пари и не си ли отвориш очите, хората ще ги отворят и после ще имаш да даваш пак пари да се ядосваш и с сметките и ето и за покрив и за какво ли не излиза и все тебе дует, тебе. Ти си собственик, каза. Он е минал за минал. Документът твой на апартамента, не на човека. И така. Но, слава Богу, разминаха се нещата и после се поправиха. И много други истории още имам. И с кола, как се купува от Западна Европа, имах перипетии, то даже от източния блок, от Полша. Но ще видя коя история така по-интересна да ви разкажа. Живот и здраве утре. Благодаря ви, че бяхте с мен, приятели. Не забравяйте да лайкнете видеото, да се абонирате за канала на Бати Сашо задължително, ако ви допадат видеята и с камбанка. Има какво да се научи от такива хора като мене, глупави на времето, патили, бъскали си главата, скубал съм си косите, те побеляха, че и улисяха, ама поне да има защо да знаят хората, защото не се променя света. Върти се, ама всичко е едно и също. Само цените растат нагоре, ние побеляваме и растем надолу, ама това е, колелото се върти и няма как, живота е такъв. Което можем да кажем, да покажем, да се знаят за младите хора, да имат едно на ум,
защото на всеки му се налага да купи поне веднъж в живота си недвижим имот. Има много тънкости, капани, зато е хубаво да съзнаят тези неща, да са от полза на хората. Дано да е така. Благодаря ви още веднъж и до нови срещи. Чао!